каква бе, ей! Мръдни се бе, свиня мръсна! Умрях! Млъкни бе! Изсъгнал гном! Финиширах! Не! Написах, че съм родена 3003-та. 3000? Как те е пустало? Абе, Василий, ще столкова нисък, бе. Къде бе, то спък? Е, виж. Е, бах ти, мъркуча! Не приличам ли на гълъб? Как това прилича на гълъб? Монстър, приеми бе, бавно развиваш! Чакай бе, пиши си годините, ето. Влизаме сега, зарежда, лоудинг. 59%, 100%. Намери директно ми беше на 100, какъв е то твой умрял компютър. Чай бе, то апдейта не беше ли 400 килобайта? Да! Айде ще гледаме Сашко, защото не можеш да играеш, е по-интересно за гледане. Напреде, напреде, давай, скачай, скачай! Скачай бе! Е как да скочам, виж го да гадам чай бе! Давай! Аре бе! Абе, сълцете нагоре! Абе, не бе, Сашко бе! Скочи напред! Напред, давай, скачай! Браво бе, Сашко бе! Ти си волейболист бе, браво бе! Така, скачай, скачай! Браво бе, Сашко! Давай напред още бе! Що става бе, мах си затвори стъпата оса бе! Те искат някакви треньори, бата и двамата крещят. Аре, назад, назад, ляво, дясно! Бързо скачай! Леле! Значи заради Сашко ми падна гласа и пак загуби. Давай, бъди мъж! Давай, Фродос! Айде! Айде! Я си казах. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fall Guys. Преди да започнем, искам да ви напомня за гейминг събитието, което ни предстои. Именно CCC гаражни игри, плейофи. Там ще бъдем гости аз, Китодар и Ицака. Ще има Q&A, ще играем игри с вас, ще има награди, накрая ще има снимки, автографи и като цяло ще бъде брутално. Напълно безплатно е, така че абсолютно всички са покарани. Мястото е Ring Mall пред магазина на CCC, датата е 9 септември, а началото е в 16:00. Така че ще ви очакваме. Разбира се, вие ако искате още на Fall Guys, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Леле, аз вече забравих как се играе. Аз не помня контролите, знам, че имаше нещо с шифта, да хвана нещо. Да хване, да. Лели, ма кенче! Или с контрол беше. Не, с контрол се гаташ. Контрол се скача. Стига сте подскачали, бе, пътпадъци! Гледай, как ме избутаха, бе! Така. Охо, аз съм доста напред. Някакъв тапанар! Оооо! Ай, са това как се прави? Гледай, по мен укатираха! Как се скачаше? Не съм аз много на това. GG е, GG, браво на мене. Оооо! Така, чакай, че тук много се забавих. Мене ма прекара извън оградата и пак я прескочих. А, моля? Брат, не мога да мина през тази мелница, бе, не ще лефна. Аааа! Ще лефна, стъкнала бе, не мога да спира да ме нокаутира. Последен съм! Ще бе последен тъпата мелница! Аз ще рискувам на мелницата, о, някой излетя. Аз? Но това ти ли си с мен? И аз излетях. Само че мене ме сейвна, аа, паднах. Оп, аз съм втори. Може ли да не играя Fall Guys с вас? О, не. Не, няма да се квалифицирам, ще отпадна на първото. Какво ще на първото ли си, бе? Чакай. Човек, изоставам. Не изоставаш, бе, ти си напред. Имаш време. Леле! Василий, ти стъп. Не съм, бе! Ето, направи го! Добре, ще мина напред, не мога да повярвам. Айде! И поне ще минеш. А монстъра няма да мине, така ли? Май там монстри ще минаме. Е, Сашко, къде е? Пааааа! Да, си ти ще минаме. А, чакай, монстъра, как се телепортира така, бе? Не! Леки, бе! Аааа! Абе, ще играйте, умрява игра, айде играйте си, чоо! Стига! Стигаме, стигаме! Това е рейч квитниш. Как да не рейч квитна? В началото ме удари мелницата и бях стъкнат, не може и да мръдна. Седеше и ме пореше, бях последен.
сигурно една минута стоях последни и не можех да мръдна. Идеално. Само на мен мога да се случи това. Бах! Аре бе, какво стана бе? Това ще избе. Леле, избра най-гадното! Май, не гадно това игра. Това се радвам, че няма го игра. Леле. Какво е това? Някакво състезание пак. Аре състезание с тези жаби, които се надуват и те избутват от платформата. Минавай отдолу тука, съветвам те. Отгоре просто е излишен риск. Това е нова част с виенските колева. Не бе, винаги май бил така. Всеки път е рандом генерирано, мисля. Това никога не съм го играл. Отгоре ли отдолу да мина? Как да спектейтвам са? Аз съм мъж, съм горе. Добре, аз съм жена и съм... Еми явно няма съм горе. Добре, аз съм отдолу. Не мога да намеря Васил да го спектейтвам, не ми. Чакай! То всички минахме отдолу като чели. Леле. Не! Добре, давай. Какво? Тук ми не минавай по това, не бе, Василе! Добре, да не се тая! Млъкни! Тук има някакви топки! Къде съм? Е, тук е леко навързя, къде ще ги пусне. Е, не, давай, това не давай, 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 давай! Са, какво следва? Това е тази стоножка! Това не е стоножка, това е стоножка, вика! Аз съм на финиша, май! Не трябваше да се пазараш. Имаш и по 5 пъти. Давай. Брат, това! Мале! Не, че ти върза, добре, че ле! Имаш и там място за скак, да скок. Добре, направи го! Не за скак. Уе, бре! Е, бре, фро! Аре, бързо! Аре, Леле! Отказвам се. Леле, как се? Ай, сега няма, да, няма да го направи. Ела при загубилите. Леле! Ти колко си слаб! Леле! Това не е Леле! Ти колко си слаб! Леле, Василе, дано отпаднеш на другото. Айде, искам нещо едно в едно. Какво се падна? Аз съм в туалет, докато това падне. Оооо! Тука 6, аз западане! Фродора, това ме беше бил на финала, точно мизерника. Скамна ме тогава. Той се ли жертва всъщност, за да те прецака? Какво каза? Той май се жертва, за да те прецака и някакъв трети спечели. Бяхте... Да. Мизерника тогава. Аз не знаех, че има и вятър и това се чупи и стана много лошо. А, чакай, мисля, че игра, мамка. То спък. 9 човека трябва да умрат. Пожелавам ти да си първия умрял. То спък. Браво! Сниме бе! Ани динозавъра, дръж се за опашката му или дядо Коледа. Няма да се държа за никой. Аз ще бягам, ай така, срещу него. Не забравяй за вятъра. Да, знам! А, това е крокодил, то не е динозавър. Брат, да. Сниме бе! Леле, сега умрях вече! Добре, вече има хора, които се гъпнаха. Не, има Амогус. Айде, джиджи! Това беше бързо. Не, чест, аре умри бе! Колко станахме? 20 човека май? Няма никакво значение, колко сте, защото ще загубиш и бедствие. О, даже доста по-малко. И това трябва да е финала май. Или полуфинал. Не. Полуфинал. Аз съм там долу въгъла. Седя си кротко. Искам волейбол. На волейбол съм добър. Ще се пада най-тъпото състезание, което си играл през живота си. Предполагам, то винаги е така. Брат, много бавно избира. Напрегнат съм. Аз вече се изнервирам толкова чакане. Какво е това? Survival? Това е LTS, че. Това да. Трябва да го прескачаш просто. Продължи ли бе? Оле-ле! Това е доста! Реално не е доста. Просто трябва да паднат няколко, а доста бързо падат. Това не е добре, щом доста бързо падат. Е, пети ме трябва паднат. Е, повечето се падат, че се хващат и се цакат едни други. Така. Ох, браво, Василе, че го удари по главата. Не, можеш да скочиш, нали? Е гадно. Вятър! Вятър! Ветро, ве! Моня Васил! Василе, стоиш точно във вятъра, човек! Ти го образи на другата страна, за какво седиш в него? Той се връщаш 80 пъти, месо ги прескочи.
Прекалено слаб. Е, чакай малко, а... Вятъра, нали знаеш, че вентилатора се върти, Василе, и се въртеше с тебе. Да! И на къде трябваше да направя? Ми, да се опиташ да минеш зад него. Много бързо бута той човек. Давай се. Бутно. Как имаш различен цвят на ръцете? Аз ли? Който и да е това с оранжевите ръкавици? Аз съм. Как оранжево, това не ли жил? Не, то не съм. Жилто. Мен не е оранжево. Аз имам проблеми с... Жаби, брат, стига! О, има яйце пред мен. Не, не. Ти и твоите джапанки, монстъре. Така съм най-отпред за момента. Той е отпреден, но коментира, не мога да се справя все още. Ме бутнаха назад, тъй че съм бутит. Така, добре. Изключително много напред съм. Даже съм най-отпред в момента. Опа, чакай, че паднах. Така. Слизам тук долу. Давай, бързо, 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 бързо. Човек, може да съм първи. На носорозите съм. Абе, пич, тази топка ми пречи да мина. Да, но някой носорог табутни. Таз пък. Хайде, ставай. Нищо не каза. Гадина. Носорога се заби. Не, защо паднах точно на края. Човек, паднах точно на края, не го оцелих, аз съм инвалид, не мога да повярвам. Верно е. Пак паднах. Леле, ще се самоубия, бе! Айде, ей! Успях. И аз минах. Не мога да падне! Какво беше това? Айде, бе, айде, бе, минавай! Леле! Ей, това не мога да се финиширахме. Човек, паднах три пъти на финала, разбираш ли? Е, като мене. Не мога да го оцеля. Като мене. Това с патладжанския герой няма да... Сашко мина ли го, бе? А, Сашко пак! А, това всички минахме. А, е! Ко за Сашко? Сашко мина преди тебе даже. Аз пък! Да, аз минах след Фрото. Ай, стропаха се половината. Брат, много бавно се тегли, бе! Може ли някакъв ел тези, че ме писна от състезания? Да, нали? Сървайвал е, че ти. О, не. Аха, да, това е хубав сървайвал. Това ми харесва, да. Не. О, искаш да се хванем както преди да... Да, ще ме хванеш, но да се държи. Кой иска да се хване с мен и да обикаляме заедно? На това няма как да се хванеш. Не, мерси. Не искаш да се хванеш човека с джапанки? Взем се от това, знаеш, там повлечеш нас. Е, ти ще ме държиш. Така, айде. Банах си някакъв. Браво, монстре. Що не, момиче? Някакъв. Да. Не знам какво е. Това говори достатъчно. Опа, тука някакво на коса минах. За сексуалната ориентация. Аз мисля, че монстра няма никаква ориентация, ако питаш мене. Ще ли видиш паме ориентацията? Не! Май не искаш да виждаш! Май разбрах вече! Аре бе, умирайте! Раба ще я да падна. Не си разбрал. 11 човека умряха. Не си разбрал още. Някой се опита да ме боцка! Пусти ме бе! Ей! Трамвай мръсен! Разкарай се от мене! Не! Но, не ме пипай! Пусти ме бе, ей! Извратеняк! Не, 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 ела тук! Полиция! Полиция, пипат ме по задника! Помощ! Пусти ме бе! Аре, не, някой ми... да умре! Бро, ти айде! Гласи полиция, айде, ще ме държиш! Кво викаш? Всички не минахме. Всички, всички. Ееее! Бро, аз си го взимай тоя! Не! Защо? Ти ще ни изредиш всичките! Домата умря. Аз съм домато сексуален, аз домата го държах най-много. Аре, нещо интересно. И? Кво е това? Ох, състезание. Ох, това ми се струва извратено. Състезание и вече не знам откъде да мина. Да. Бе, май почваме от върха. Не, не, не. Не, отдолу почваме и трябва да се стигне до върха. Оф, ами отпадам, чао. Опа, шалкик се до мене. Трежда болезнено. А това какво е? Оу! Какво круше? Лед. Бро, какво каза? Нищо, аз съм за теб. Минах. Чакай.
Айде, газ! Не, жената Топка ще ме убие. Не! Отказвам да се. Да те убива! Умря ли ме, Фродос? Да. А, как паднах, бе? What? Не, не блокирах сам! Абе, как минават тия? Добре. Давай! Давай! Не! Оп, оп. Как ти стреля? Давай, топ 4! Не, то пък Дил, няма да ме изпревариш! Давай, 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 газ, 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 газ! Не мога да се кача тук горе! Аре, качай се! Бре, колко топки ще паднат, бе, човек? Това не се да парат! Айде, аз съм на финала! Давай, айде, горе съм! Айде, финиш! Удри! Ай, двамата! Мамка му! Фродо май отпадна! Миличкия! Тази ли финишира последен? Не знам! Май предпоследен финишира, защото не може да... Аз, Сашко и монстъра! Дали ще бъде финала? Нека видим! Нема да е финала, има още едно. Да. Абе, не, всъщност, май не. Сега ще видим. Ооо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 о Какво ли те? Не ми интересува! Не ми интересува, някой от вас умира. Знаеш кой? Който се доближи първо, го хваща ми се мятам с него. Твоята половинка. А, не! Твоята половинка няма значение, без това сме мъртви. Пет, така. Добре! Мога да оцеля! Нека се обръщам и хващам това със жълтите ръкави. Ме хвали са! Не! Да отпадна! Умря ли? Йес! Йес! Браво на монстъра! Карма! Айде! Мачкай ги! Василя ти... Какво? Не? Ео, да! Не! Само петима ли? Ей, това... Осем. Това не е това повече. Осем. Е, сега трябва да е финала вече. Стискам палци. Та паднаш. Доспахте бахте, приятели, ти имам! Финал! Охо, приятелство! Да намери с кого да гушкаш. Те са най-плотните. Това ще го спечеля. Не можеш. Доспахте. Физически е невъзможно каквото и да си. Ауч! Вие ще го тоя големия, дето е като някаква патица. Къде бе? А, да. С пояс. Е, това ще спечели със сигурност. Или тоя дете от лава. А ваше ще спечеля, бе! А не, ма, ти си последния ми... Последния си мисли за победа. Шейк, а това се чупи ли, бе? Ти изглежда лесно, всъщност. Не, това е лесно, а после като останат малко и става много. Е, тогава, да. Имаш май два пъти право да стъпиш на тях или как точно? Три пъти. Дой горе, бе! На третия път се чупят, да. Стой на по-високите. С мултито ще бие, си казвам. Не, стой, стой страни. В средата всички ще чупат острочки. Да, обаче страни точно има най-малък пласт. Аз ако бях на него място, ще да хоря след някой, който обикаля на око. Василе, не чупи тя деца добре, бе, човек! Макни ме! Айде, замира. Да видиш розово, тогава е дупка. Вече се появиха няколко дупки. Няма ли някой умрял, бе? Не, то чак сега се появиха първите дупки. Василе, защо се набиваш като... Млъкни! Не вярвам в менята на играта. Айде, пада. А тук не бива още едно. Еми, един падна вече, май. Мучито падна. По-бързо почват да падат. Не. Василе, набиваш се много тежко. Стига, не трябва да бие. Няма да бие. За мена. Ето, няма да бие. Не! Не! Изкупах си слушалките! На косъм беше! Мамка му! Да не плевиш, че да си ги изкупваш. С пингвина. Той е там спечели без проблем. Съжалявам, а това с зелено-жълтото... Ей, за малко, айде, за малко! Браво! Теми, човек! Ох!
Бях един път наистина доста близо до победата. Този геймод, който се падна, наистина е до голяма доза късмет. Така че надявам се следващият път да успея да спечеля. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Бабай и до утре!